Добре дошли на щанда на Женет 45. Аз ще ме помолиха да ви покажа най-хубавите ни книги. Това е много труден избор и аз реших да избера само 4, които са сред най-актуалните ни заглавия. Започвам с нещо за децата. Това е четвъртата книга от приказната поредица за деца Малката Божана. Казва се Малката Божана в магазин за смеховики. И е страхотна, много весела, много шарена. Децата, които идват тук на щанда, са влюбени в нея и искрено се надявам, че на всички вас също ще ви хареса. А ние, понеже много обичаме приятелите на Малката Божана, сме им приготвили специален подарък за всяко дете, което дойде на щанда и си вземе книжка, получава ето такава тениска и става член на специалния клуб Приятели на Малката Божана, което не е никак малко преживяване. Следващата книга, която ще ви представя, се казва Шлеп в пустинята и е роман от Людмил Тодоров. Абсолютно страхотна и зашеметяваща. Премиерата и снощи в галерия Кредо Боно беше нещо грандиозно и ако сте пропуснали, сте пропуснали много. Но имате шанс да се поправите, защото на 31 май от 18 часа Людмил Тодоров ще бъде тук на щанд номер 4 и ще се срещне с читатели, ще раздава автографи. Заповядайте! Следващите две книги са от нашата любима поредица Отвъд. Наскоро прочетох на статус на Зорница Христова от издателство Точица едно много хубаво определение за тази поредица, че това е поредица, която показва, че литературата не свършва с Европа. Много ми легна на сърце точно това изречение. Това е Творците на памет от Джефри Мур в превод на Невена Гишлиева-Кръстева. Разкошен роман, малко дебел, но това не бива да ви плаши, защото хубавите книги трябва да са дебели, да ги четеш дълго и да им се радваш дълго. И съвсем топъл е от печатницата Преса. А това е, може би миналата седмица сте получили покана за гостуването на Фабио Джеда и Ена Акбари в София и в Пловдив. Ако сте ги пропуснали на щанда, ще ви разкажем за книгата с подробности. Тя е размазваща, потъркителна. В много европейски училища вече се изучава. На мен ми се иска не само възрастните, но и децата да я прочитат и да разберат, че трябва да са много щастливи заради това, че имат родители, които ги обичат, които са ги довели на панаира на книгата.